Господин Иванов, първа среща от както сте технически директор на БФС, така с представители на футболните клубове. Доволни ли сте? Аз съм доволен от срещата. Въпросът е да бъдете доволни. Смятам, че изложихме тезите, които ни имахме, това, което имаме като идеи как да се развива българския футбол, как да се развива аматьорския футбол. Много от така беше интересна дискусията, защото примерно и те казаха тяхните проблеми, които имат, така че надявам се така да работим всички заедно за доброто на футбола. Много интересно звучеше вашата идея за детско-юношеския футбол и как евентуално могат да се прескат кражбите на таланти от по-малките към по-големите клубове. Бихте ли така в синтезиран вариант го казали пред камера? Въпросът е, примерно да прекъснем това, което големите клубове взимат от малките, а малките трябва да бъдат компенсирани. Не искам сега да влизам в подробности и крайна сметка това ще заложи в програма, която ние имаме, ще се бъде оформена примерно така, както трябва да бъде. Смятам, че нещата, които така имаме като идея, унгарския модел, който ще приложим и това, което си говорим за детско-юношеския футбол, законите, които трябва да вкараме, смятам, че това ще бъде плюс за всички тези школи и примерно хора, които така създават футболисти, защото без масовия футбол няма как примерно да има добри играчи за професионалния. До сега като ръководител сте показали, че не ви е страх от предизвикателства, но в случая не се ли преценявате, че засягате интересите на по-големите клубове и може доста сериозна опозиция, доста сериозен отпор да получите? Аз съм убеден, примерно, че ще има недоволни. Убеден съм, примерно, че няма да бъдат някои клубове, които така последните години дирибействат, но пък крайна сметка някой трябва да бръкне с пръз в раната, за да можем да го изликуваме този футбол. А мислите ли, че ще имате нужното време, защото се задава нов изборен конгрес при евентуална смяна на ръководството? Аз искам да съм жив и здрав. Какво ще стане първо март месец, нямам никаква идея. Даже не съм убеден, че ще има конгрес. Но пък крайна сметка, това е моята работа, която аз да се виждам първо с клубите, да виждам къде са проблемите, да предлагаме решения и да казват те къде са тяхните проблеми, за да можем да ги намираме. Дали ще има конгрес, крайна сметка това не ме интересува. Днес стана ясно, че Ясен Петров става начело на националния мъжки отбор. Вие отговаряте вече пряко за националните отбори. Доволни ли сте от това решение? За мен е Ясен Петров в времето, което националният селекционер се справяше добре. Крайна сметка успя да създаде колектив, да подмлади отбора. Това ще бъде много важно, че ние ще държим примерно тази линия на подмладяването. Това ще бъде задължително. Така че радвам се, работили сме заедно, работили сме добре, постигали сме успехи. Надявам се, примерно тези в националния отбор да бъдат по-големи. Казахте, постигали сме успехи, може би за последно. Вие като ръководител, Ясен Петров като треньор, докарахте безумна радост на феновете на Левски в европейските клубни турнири. Ще можете ли така да озарите и феновете на националния отбор? Това ми е мечтата. Да направим така, че да се гордеем с националния отбор.